Ела тук, ела. Айде, ела. Ела. Ела, бе, мимчо, ела. Айде, той е чистичко. Айде да ходим долу, ела. Мимчо, ела да ходим долу, айде. Айде, миси. Айде при черката, ела при черката. Айде. Айде, ела тук при мен, ела да го взема мишлето. Ела да те взема, айде. Айде, ела. Айде, ела да те взема. Ела да те взема, мишинка. Ела при мен. Айде, мимча. Ела тук при мене, миличка. Айде, ела. Айде, ела. Айде, скачай долу. Айде, скачай долу. Айде. Ела, бе, моето момиченце. Айде. Айде, ще те гушна сега.